помогне. Вярвам, че Бог има какво да каже на всички. Вярвам, че не сме на празно. Тук на това място. Вярвам, че сме дошли с желание. Иначе, ако нямаме желание, вратата е отворена. Свободни сме да отидем кой където иска. Бог ни не държи на сила, както никой не държи на сила в тази църква. Идваме за Христос, защото е едно семейство. Защото минаваме през изпитания, през напасти и всички заедно взаимно си помагаме като едно семейство. И когато някой от нас страда, всички ни боли. И Бог да ни помогне, няма общението. Това е много неща, което спира, може би, и духовния растеж в нашия живот. Общението. Те са няколко неща, здравото слово, събирането заедно и общението помежду ни. Те неща са като основа на това. Нямаме общението, затова толкова много говорим. Аз не съм против говорим. Ни липсва ни. Затова си позволих лукса да почнем и даже и 10 в момента, и сме почнали богослужението. Имаме нужда, даже много малко време отделях с хората. Хората са измъчени, хората изказват своята болка, така няма човек, който да не е преминал. И с няколко минути гледам от дивана на човек, малко е. Хора преминават през проблеми в семейство, тежки неща са, които ми споделяте. И има нужда по него половин час, един час. Бог да ни помогне, трябва да направим някакво общение, или не знам как, примерно след църква или пък някой път да няма църква, да има общение помежду си, да седнем, или пък да направим извънредно богослужение, да седнем така, да общуваме помежду си, да споделим. Господна вечеря не беше за една-две минути. Те сядаха на масата, ядяха, говореха си, може би половин, един-два часа. Другите пък идват малко по-късно, пък за тях няма храна, изяждали са на всичкото, цялата собра. Те са вечеряли, нали? Не просто да вземат малко хляб, да възпомнят Исус Христос. И са имали това общение. Едно от нещата е да имаме общение. Големите църкви, които имат растеж, примерно църквата на Йоги Чо, която е над 1 милион души, имат домашни групи, примерно както е нашата църква така, може би тя да има 10 домашни групи, 5-6 човека да се събират заедно, за да може да го има общението помежду тях. И другата група с другата и така да имаме цялото общение, защото нали, един човек няма как да обхване всички, да имаме общение помежду си. И хубаво да се събираме. Някой иска да отвори дома си, може да извика свои близки, да го има това общение, човек да се сподели мъката, да се сподели притесненията. Нали, има време за молитва, има време и за общение, но има време и за общение помежду самите нас. Казваше един преподавател, който е бивш пастор, казва, нали сега комшията като умре до нас, нали се чувства, защото и комшия до нас, но като умре, примерно, бай Иван от 8 етаж, бай Иван не умря, бай Иван умря. Не го жегва нищо. Защо не го жегва? Не, че няма любов, той е вярващ човек, има любов, но няма общението. Когато има общение, има тези връзки емоционални, които се изграждат между брат и сестра. И ти виждаш това съчувствие на хората около тебе. Няма нужда много, може би 3, 4, 5 човека да имаш около тебе, когато си сам, когато си готов да заребиш някой да те подпре, да те насърчи. Бог да ни помогне. Знам, разбираме. И ние най-малко аз да го прекам от моя страна, то разбира се, има време и за малко тишина, и за молитва преди службата, и това е така, но имаме нужда от това общение. И Бог да ни помогне да намерим точния модел как да го направим. Нека да се изправим да започнем с молитва. Боже, благодарим ви, Отче. Благодарим ви, че сме се събрали в името на живия Създател на небето и земята, живия Господ Исус Христос. И ти си казал, Господи, ние вярваме в Твоето Слово, че двама и трима събрани в Твоето име. Ти си там между нас, Господи. Ти си сега между нас, Господи Исусе. И ти преминаваш от човешко сърце на човешко сърце. И ти ни разбираш най-добре, Господи Исусе. И ти ни съчувстваш най-много, Татко Небесно. И ти дори се загрижен за нашето духовно състояние, дори повече от самите нас. Това те моли, помъжи всяко едно сърце, Боже. Всяко едно сърце има болки, Господи. Не само в моето и в сърцата на моите брати си. Всяко едно сърце, Господи. Има болки и в слабите, има болки и в силните брати и сестри, Господи. Всички преминаваме през страхове, през изпитание, Татко Небесен. Молим и те, помазвай, Господи, дух, душа и тяло реално днес на това място. Днес тук и сега да сме благословени, Господи. Не искаме утре, Боже. Молим те, днеска да бъдем освободени, днеска да бъдем изцелени, днеска ти нищо да ни говориш, защото имаме днеска специална нужда от специално помазание, от специална сила за днешния ден, Боже. Утрешния ден ще имаме нужда от нова сила, Господи, от ново откровение, Господи, защото обстоятелствата, нещата се променят, Боже, и ние трябва да бъдем адекватни, Господи Исусе. Молим ви, Отче,
с силята си дух да докосваш, Господи, всяко едно сърце. Молим Те, Боже, ако има болки сега, Господи, в коленете, в ставите, в стомаха, в бъбреците, в панкреаса, Господи, върху белия дроб, Господи Исусе, или върху тялото ни, или върху душата ни, или върху сърцето ни, или върху духът ни, или върху умът ни, в името на Исус Христос, сега да изчезне всяка една болка, Господи. Ние се съгласяваме. Ти си казал, каквото да се съгласят двама и трима ще им бъде. Ние се съгласяваме за пълно духовно, душевно изцеление. Днес тук и сега на всички присъстващи и всички, които са част от църквата, но не присъстват днес на това богослужение. Там, където се намират, Господи, Духът Ти да съди върху тях. Чуй молитвите ни, помогни им, Боже, защото и те преминават през изкушение. И те се борят с изпитание, Господи. И на тях им нужна, Господи, Твоята намеса, Отче. Благославяме, Господи. И сме съдии, не искаме никой да съди, Боже. Благославяме всички Твои Божии слуги, Господи Исусе, по лицето на цялата земя. Благославяме добрите Божии слуги. Благославяме и тези, които не са чак толкова добри. Благославяме ги, Господи Исус. Не сме ние съдиите на съди, Боже. Помогни им, Боже. Помогни им, за да са в такова състояние, Господи. Ние им лесно, Боже, вътре в сърцето, Боже. За да проявява такава агресия към хората около тях. Не им лесно, Господи, духовният им живот не е както трябва. Помогни им, Боже, и те се мъчат очи. Благодата Ти настези, Боже, и върху цяла България, върху правителството на България, Господи. И Ти лично се заемеш, Господи Исусе. Ако трябва вкара и вярващи депутати, ако трябва постави вярващ президент, Господи, но волята Ти да дойде в България, Господи. И никакви, Господи, закони между мъж и жена, Господи, да не се прокарват и след това да не се налагат на църквата ни, Господи, както става в Европа, Боже. Молим Те за войната, Ти се смели, Господи Исусе, и дай, Господи, мир, разбирателство, Татко Небесен, и най-вече, Боже, душите на тези хора в Украина, в Русия и на всички полицеи на целия свят да дойдат, да бъдат привлечени към Тебе, Боже. Защото и без война, и с хубав живот ще отидат в Ада, Господи Исусе, защото вратата е една, Боже. И през войната минута, ако не минат в вратата Исус Христос, няма как да стигнат до рая. И добър живот да живеят, и здравословен живот, и хубав брак да имат, и добри деца да имат възпитани, Господи, ако не минат, Господи Исусе, през вратата Христос. Погинало е, всичко е било направено, Боже. Живота им бил направен, Боже. Те са мъртви, но не го знаят. Мисля, че са здрави, силни и са млади. О, помогни им, Боже, да видят Твоето състояние. Благослови цялата планета, Господи. Дай това глобално последно съживление, преди да дойдеш и да равниш църквата ни, Господи Исусе. Айде и както сме се изправили, както се молим, както изповядаме греховете си, тъй да дойдеш да ни граниш и се намери в Твоята слава, Боже. И нито един да не остане. От най-малкия до най-големия. Всички да бъдем грабнати, Господи. И старите, и малите, всички заедно, Боже. Благослови ни, говори ни. Халелуя. В името на Исус Христос. Моля Ви, просим всичко това. Амин. Амин. Халелуя. Халелуя. Да благодарим на Бога, че можем да бъдем в Божия дом, да хвалим и да прославим нашия Господ. Изключихме ли си мобилните телефони? Да, или да ни звали някой телефон по време на това. Или да ги оставим на вибрация. Наистина, мили брати и сестри, това е сериозно. Ние идваме пред нашия Господ. На небето няма да има мобилни телефони, няма да има такива сработи. Затова дошли сме за поне един час да имаме среща с Бога и нека да се срещаме. Защото съм чувал брата и сестри излизат от църквата, ами аз каза, не съм чувствал нищо. Еми каква беше имата, брата, дето сподели? Да не знам как беше, откъде беше. Нека да имаме мъдрост, мили брата и сестри. Защото Словото Божие казва, моите люди поради нямане на знание погиват. Мислим, че сме вярващи, а не сме. Затова нека Бог да ни помогне, да не бъдем повърхностни, но да бъдем истински вярващи, истински Божи деца. Амин. Може да падаме, да ставаме, но когато идва времето да се срещнем с Господа, наистина да се срещнем, да се смиряваме пред Него. Амин. Че
възхваляваме само на Тебе, Боже. Макар и колкото и да ни е трудно, Господи, дори и Господи да сме нарани, дори и всичко каквото да се случи, дори и болки да имаме в тялото си, нека винаги да търсим лицето Ти, Господи. Нека никога да не се отчаиваме, Господи, никога да нямаме съмнение. Защото апостол Павел казва, се разплах се с Христа. И сега вече не аз живея, но Христос живее в мен. И сега, който го живее, този живот на тази земя, живее го с вярата. Трябва с вярата да живеем, Господи. Помогни ни, Господи, да живеем с вяра. Да не виждаме това, което виждаме, Господи, да се съмняваме. Но това, което не се вижда, да вярваме, че то ще се случи, то ще стане, то ще бъде благословено от Тебе, Господи. Защото Ти си велик, Господи. Ти си нашият баща. Ти си нашият цар. Ти си нашият лекар. Ти си всичко за нас. Дори Словото Божие казва, че Ти ни наричаш приятели. И Ти споделяш всичко с нас. Благодаря Ти за утешите на Святия Дух. Моля Те да ни простиш, Господи. Наистина падаме и ставаме, но нека да сме в Тебе. Да не се отдалечаваме, Господи. Да ни казваме, аз няма да вярвам повече в Исус. Нека да ни идват проклятията в нас. Нека да ни идват болестите, Господи. Но всичко каквото идва, да идва отгоре от веселите, Господи. От небесата, от трона Ти, Господи. За благословение, Господи. За освобождение, Господи. Моля Те, освобождавай сега, Господи. Благославям всички моите брати и сестри. Били от сърце на сърце. Променяй, Господи, сърцето ни. Променяй мислите ни, Господи. Променяй всичко в нас. Нека в дух, душа и тяло да бъде Бог угоден на Тебе. Така както Ти беше угоден на Своя Отец Исусе, така и ни да бъдем чрез Святия Дух, чрез Словото Ти, Божие. Помогни ни да бъдем светлината, Божия. Ние сме изкупени, Боже. Нашите имена са записани в книгата на живота. Кръвта, която Ти бе проляна заради нас. Благодаря Ти за тялото, което бе разчупено заради нас. И в Твоите рани ние сме изцелени, Господи. Нека да живеем с вяра, Господи. Нека да не допустим на дявола, нека да не допустим на нечистивите хора да ни дават съмнение, Господи, да говорят негативно срещу нас, но напротив да ги благославяме и да изповядаме Твоето Слово и да кажем, моя живот е скрит в Исус Христос. И аз съм благословен и ще бъда за благословение, Боже. Слава на Тебе, Исус. Амин. As the
ето моят служител, когото подкрепям, моят избранник, когото благоволи душата ми. Възложих духът си на него, той ще въздейства съд на народите. Няма да извика, нито ще издигне високо гласът си, нито ще го направи да се чуе по улиците. Смазана тръстика няма да пречупи и замъждял фитил няма да огаси. Ще възвести съд пред истината, няма да ослабне, нито ще се съкруши, докато установи правосъдие на земята. И островите ще очакват неговия закон. Така казва Господ. Господ, който е сътворил небето и го е разпрострял, който е разслал земята с произведенията й, който дава дъх на людите, които са на нея, и дух на тези, които ходят по нея. Аз, Господ, те призвах в праведност и като хвана ръката ти, ще те пазя и ще те поставя за съвет на народа, за светлина на езичниците, да отвориш очите на слепите, да освободиш пленниците от затвора и седящите в мрак от тъмницата. Аз съм Господ. Това е моето име и няма да дам славата си на друг, нито хвалата си на изваяните идоли. Ето нещата, предсказани в началото, се сбъднаха и аз ви ги известявам нови. Преди да се появят, казвам ви ги. Амин. Искрено желая да хваля
завърнем с думите, че смазана тръстика Бог няма да пречупи. Смазаната тръстика означава човек, който не става за нищо. Човек, който е второ качество. Човек, който няма как да се оправи. Да. Човек, който всички ти бягат от него и го смятат за човек. Няма. Тя е счупена тръстика. Тръстика, не знаете, до тръбичката се чупи край. Няма оправа. Това е по-човешки погледното. Но Бог никой не отхвърли. Това ще чуем думите от Исаия, 42 глава, първите 2 стиха, а там се казва следното. Ето моят служител, когато подкрепям, моят избранник, когато благоволи душата ми, турих духа си на него и той ще постави правосъдие за народите, няма да извика, нито ще издигне високо гласа си, нито ще направи да се чуе навън. Смазана тръстика няма да причупи и замъждял фитил няма да угаси. Думи от Божието Слово, думи на Господния помазаник, по които сме призвани всички ние да ходим по стъпките на Христос, по христоподобен начин. Нека се помолим. Господи, молим Те да ни говориш очи. Молим Те, Боже, има какво да се променим, има какво да коригираме в нашия живот. Няма спор, Боже, това сме дошли да се получим от Тебе, Боже. Не човешко получение, молим Те човешко получение да седне в името на Исус Христос. Но Той е глас, Господи Исусе. Той е глас да говори на сърцата ни, на душите ни, на телата ни, на недъзите ни, Боже. На уния неща, с които ние не можем да се справим като че не можем да ги превъзмогнем, Боже. Думи, които са дух и живот, да струшат, Господи Исусе. Уния окови, които дълги години държат, Господи Исусе. Обречени на самота, обречени на тъмнина, Боже. Молим Те, Боже. Чупи, Господи. Коригирай тако и полей със Твоя небесен елей върху тези духовни операции, които Ти днеска вярвам ще извърши във всяко едно сърце на това място. В името на Исус Христос, молим и просим всичко това. Амин. Амин. Скъпи брати и сестри, не се ли радваме, че Бог е нашия утешител и учител и че Той никой не изхвърля като непотребна вещ. Никой от нас Бог не изхвърля като непотребна вещ. Колкото той човек да е затънал в неморални действия и грехове и каквото да е било недъзи. Бог иска всички да дойдат на покаяние и да стигнат до спасение и греховете им да бъдат залечени, все едно никога те не са ги извършили. И веднага плътската природа човек ще каже несправедливост. Има в Бога. Как ще му простиш греховете? Това, хиляди неща направи, толкова човешки животи усъкати. Как може? Бог не е несправедлив. Бог е милостив и желая да прощава. И точно чрез Него, твоят разбит живот, чрез Исус Христос, не е края на историята ти, но напротив, историята ти първа продължава. Често той е наричан Бог на втория шанс, но колко късогледо, скъпи брати, сте такова виждане, защото ако имаме с вас само 2 шанса до сега в нашия живот, от как сме станали християни, всички да сме безнадежно изгубени. Не би трябвало да стоим на това място. Но вместо това Богът, Той е Богът на 70 по 7. Исус му рече, не ти казвам до 7 пъти, но до 70 пъти по 7. А на нас още на втория път, поне на мен ни омръзва да прощаваме. Как да му простим? Името на Бога се похули. Как да му простим? Колко семейства разби? Как да му простим? И това направи. Не само 2 пъти да му прощаваме, не само 7 пъти. 70 по 7. Според Матей 18:22. И докато човек смирено признава провалите на живота си и желая да започне отново, Той, Бог ти дава тази възможност днес на тебе, скъпи приятели. Днес може да започнеш наново, на чисто и да загърбиш всичко това, което е било.
Тръстиките, скъпи брати и сестри, са многогодишни растения, които често растат в плитките води на водоемите и реките и достигат доста висок ръст в сравнение с другите растения и имат дълги и тесни листа и се използват за направата на кошници, на постелки, на работки и на други интересни неща. Стъблото на тръстиката, вие знаете, е куго и ако се причупи някъде, някакси, то вече не може да стои изправено, то вече не може да се поправи. Няма как да се възстанови, да се изцели. И следователно е безполезно. И освен да го вземеш и да го хвърлиш на кошена кука. Не става. Не става. И тенденцията е за него просто да се изхвърли такава тръстика, такъв човек като непотребен. Но Исаия днес ни говори по по-различен начин и ни казва, че Бог е предвидил един Господен служител, който не би направил такова нещо с някой от нас, каквото биха направили повечето човеци, които са около нас. Той не би пречупил смазаната стига. Казваме, смазаният човек е греховен човек, не става нищо. Исус не би пречупил смазаната стика, Исус не би угасил замъжлял фитил. Замъжлялият фитил какво прави? Не свети, ма изобщо не свети. Само пуше, дразни очите, не можеш да гледаш. Как да пуснем такъв човек в църквата? Ние веднага трябва да го изгоним. Не може. Исус има друг подход. Иска всички, абсолютно всички. Най-големите подли грешници. Само като че им чуем греховете, просто като че не можем да се повдигали се. Исус иска да дойде. И само да ги цели, да им прости. Все едно нито един грях през целия си живот не са извършили. Не можем с вас да кажем, има неправда в Бога. Не можем, не бива. Отпускаме се понякога. Вие знаете за маслените лампи. Как гори ярко стига те да имат в себе си масло. Фитила попива маслото и усвоява горивото на пламъка, но когато маслото свърши, тогава парченчето фитил започва да изсъхва и пламъкът се свежда до тление, до мъжлукане, преди напълно да изчезне, да угасне. А лампата, която не служи по предназначението си и не дава светлина и не свети, нейният пушек не е нищо друго, освен напомнене на нас за провалените цели, мечти и ресурси на такъв човек. Казва, хубаво тръгна, край. Чупи се. Не просто нарави се, чупи се. Провали се тотално. Той като някой ваза, когато да го изпусти на земята, става на парчета, няма как. Колкото да се мъчиш, няма как. Провален живот. Не просто наравен. Просто чупена ръка. Ръката няма, крайника го няма. Няма как да се появи нов крайник. Няма как да се появи ново око. По-човешки погледнато, но не и през Божите очи. Но Исаия пророкува днес точно към такива души, че Месията няма да изгаси за разлика от нас, но ще им даде ново начало, втори шанс или по-скоро поредния шанс в живота на такъв човек. Шанса на 70 по 7, за който вече говорихме. И двете описания, пречупената тръстика и замъжалия фитил, обрисуват провален човешки живот. И двете картини обрисуват такива човеци, които като повредени стоки, които са отхвърлени от общността като непотребни. Защото нещо, което е непотребно, ти го хванеш в коша, нещо, което може да се оправи, ти го заделяш. Но пречупената тръстика е нещо, което няма как да се оправи. Но не е и за Бога. Римлян 7 глава гласи: грехът, понеже взе повод чрез заповедта, произведе в мене, в кой мене? В християнина, всякакви пожелания. Как така? Вижте ли как? Грехът, който взе повод, произведе в нас, християните, всякакви пожелания. Дори повече от невярващи. Това някой път християните подминават в греховете си, невярващите. Грехът, който взе повод чрез заповедта, и слава на Бога, че не живеем в тази стар закон, но живеем във времето на благодата, където Бог каза: прощавам ти за всичките грехове, които се покаяваш. И аз бях жив някога без закона. Апостол го говори, колко повече ние сме в този кюб.
Но когато дойде заповедта, грехът оживя. Къде оживя? В него. А пък той какво направи? Аз умрях. И каза Словото. Намериш самата заповед, която бе назначена да докара живот. Какво направи? Докара ни смърт. Докара ми, са думите, смърт. На апостол докара ни на нас смърт. Защото грехът като взе повод чрез заповедта, измами ме и ме умъртви чрез нея. Защото не знае какво прави. Апостол го казва. Колко ние можем да го кажем, колко пъти не знаем какво правим. И избираме това, което е грешно, което не е добро, което сфери името на Бога. Апостол го казва за себе си. Не знае какво прави, понеже не върша това, което искам. Но това, което мразя, не го върша. Затова казваме, че закона може да не доведе до причупване и до угасване на духа в нас. Ами тук не можа да изпълня, другото не можа да изпълня, каране по закон. Както аз едно време си мисля, взимам 10 Божии заповеди и почвам да ги изпълнявам. Няма да гърдиш, няма да прелюбдействаш, ще почиташ майка си, баща си, няма да вършиш и вече съм християнин. Това не е християнство, това е стар закон. Исус е във времето на благодата. Да го правиш от сърце, не защото трябва. Сега няма да твърда, че ако ме хванат в затвора, няма да прелюбдействам, че един ден ще ида в ада. Това не е любов, ти не го правиш от любов към Христос. Ти караш по закон, по плът, по стария човек. А това закона може да ни доведе до пречупване на духа в нас, ако ние е благодата на Господа. Мъката, прекомерната мъка, която някой от нас изживява, също може да ни прекърши на две и ние да станем безполезни за Господа. Изкушенията също могат да обесят огъня в нас и да ни уеднаквят с разглежданата тръстика. Дявола също може да смаже вярата в нас, защото след падението на човека, на Сатана му е разрешено да наранява потомството на петарда на Адам. На Сатана му е разрешено някакви части да се докосват до нашия живот. Но Исус е дошъл, скъпи брати и сестри, днес между нас, за да оправдава и за да изцелява такива покрусени от Сатана човеци. Исус е дошъл между нас не за да ни пречупи, да ни каже колко много сме грешни, да сложи още сол, ако мога така да се изразява в Господа, и за да угаси провалилите се, провинилите се човешки души. Но Той е дошъл, за да ги превдигне и да им предостави втори шанс, ново начало. Независимо от техните многобройни провали до сега. Казах ви, ако само 2 пъти Бог е на втори шанс, до сега нямаше да ни има. Не 2 пъти сме се провалили. Много повече сме се провалили в нашия живот. А истината е, че всички се грешихме, всички малко или много се провалихме. Тогава как да посочим с пръст? Като гредата е в нашето око. И като потомци на Адам, вършенето на грях ни има като че ли естествено вътре в нас. Но Бог какво направи? Бог не се отказа от Адам. Бог не се отказа и от Ева. Бог не се отказва и от тебе, въпреки че може би си като смазна тръстика днес и като замървял фитил. Авраам, нека да погледнем тези мъже на вярата. Какви бяха? Много доблестни ли бяха? Не бяха ли също като нас от път и кръв? Авраам излъга и изложи на опасност Сара, и въпреки това Бог го благослови и изпълни обещанията си точно с него. Ние щяхме да го свърнем. Не. Тук има солидни обещания. Тук обещания, които касаят цялото човечество. Той човек е... Не. Той е лъжец. И Сара я праща в ръцете на други мъже. Това съпруг ли е? Това Божия мъж ли е? Не. Ще го изхвърлим веднага. Яков. Той беше измамник. Но Бог никога не го остави сам и винаги беше с него и винаги промишляваше обстоятелствата за негово добро. Моисей реши да върши нещата по свой начин, както ние понякога. Дори стана убиец и беглец в чужда страна, но дори и тогава на 80 годишна възраст той имаше ново начало, нов шанс и Бог му прости и го възстанови и го постави водач. А как може? Водач
Господариш го постави на целия израелски народ. Самсон живя много греховен живот и изгуби не само силата си, но очите си и свободата си, превръщайки се в пригорял фитил, и все пак Бог чу молитвата му. Давид, прелюбодевица. И не само това, но убиеца, който предаде верен приятел, верен човек от своята армия, но пак той намери благоволение пред очите на Бога и стана човек по сърцето на Всемогъщия. Като че много големи фрази от Божието Слово, които поне на мен ми е трудно да ги приема, защото сърцето ми не е толкова широко за Божията милост, която се изсипва към нас. Жената, която помаза краката на Исус с благоуханно масло, беше не само пречупена тръстика, но смазан от грехове до неузнаваемост, мъждукащ фитил. Жената, която ако застане днес на прага на нашата врата, не само не бихме я пуснали в църквата да дойде по този начин с нея леки, с това мислене, с този живот, но дори бяхме прокурили далеч от нашия град, да не скърди града ни. Тълпата искаше да изтие от лицето на земята поради нейната греховност, но Исус се защити и не само защити, но и прости абсолютно всичко. Петър, какво да кажем за Петър, ученика на Христос? Какво направи? Защото бихме казали с вас слава на Бога, че нямаме такива човеци в нашата църква като Петър, които публично да се отричат от Всемогъщия. Слава на Бога, че нямаме такива човеци. Но Бог не го отхвърли. Бог и не го възстанови. Виждаме и милостта на Бога. Виждаме, ако сърцето ни е малко, няма как да ги приемем тези думи. Те толкова ще обхватим. Казва, разширете сърцата си. За нас има място във вас, Павел казваше. И на основа на всичко казано тук, все още ли с лека ръка бихме осъдили някой между нас. Но Бог използва точно тия човеци, докато аз поне не бих ги използвал, може би и ние не бихме ги използвали, но Бог използва точно тия грешни човеци, за да изпълни волята си по лицето на цялата земя, и Бог ще използва и тебе, защото там, дето греха се умножава, какво казва Божието Слово? Приумножава се и благодата, слава на Бога. Греха се умножава на благодата на Бога и тя се приумножава според Римляни 5:20. Така че, скъпи братко и сестро, можеш да започнеш отново. Бог чрез Словото си днес ти дава втори шанс и никой да не поклати език от твоите събратия срещу тебе. Ако Бог му е простой го приема, ти кой си, че съдиш чужд слуга? Скъпи приятели, когато чуем израза смазана тръстика, първата ни реакция, първата ни мисъл би трябвало да бъде за страдащ човек, който Исус не би доубил и не би дочупил. Смазана тръстика говори за страдание, а да чупи смазана тръстика би било проява на слабост от наша страна и липсата на нежност и любов, и липсата на разбиране относно Божията милост към грешното човечество. Аз си спомням, когато направя някаква било в нас и майка ми, като ме дори, паднал съм дърво, кръка ми боли, кръв тече и ми хвърли един бой, примерно. Аз, макар че кръка ме боли, и още бой отгоре. Не е добре. Не е добре. Има време за всичко. Ако са щупени, примазани, не е време за наказание, не е време за сочене на пръст. Павел казва, когато стане пълно вашето послушание, тогава казва, ще ме накажа. Когато стане пълно, но като се хвата, докато пуша, докато се причупи на тръстика, ние да правим всичко възможно да дойдат отново при кръста на Христос. И ако Христос ги приема, да ги приемем и ние. Ще се разбунтуваме. Ще се разбунтуваме на 100%. 5 дена, 10 казах от друг път, 7 дена трябваше да боледувам да приема едно Божие Слово. Бог ми казва за един човек, което аз съм изчистил с моята кръв, ти за скверно не го смятай. Господи, как сега? Този човек да нищо. 5 дена, 7 дена боледувах. Боледувах по същия начин, когато
може би 1-2 месеца по-рано ли си мисля, там някъде или пък след това, ми казаха, че съм на прага на цироза и още малко се наложи трансплантация на черния дроб. А така бях 7 дни в едно такова състояние. И когато Бог ми каза, аз което съм изчитал, ти за мъжство не го смятай, 7 дена ми трябваше да преболедувам, докато приемат тия думи. Което Бог беше искал. Ние замръсно да не го смятаме, казахме, нито език да поклатим също такъв човек. Защото това говори за липсата на разбиране относно милостта на Христос. И не би трябвало да бъдем груби по отношение на Христовите овчици, особено към заблудилите се. Казва, изправете пътя, за да не се изкълчи коя? Здравата ли? Не е здравата, куцата. Куцата да изцелее. Затова Бог иска да изправим пътя. Куцата. Мисли за куцата. Мисли за поробената от стана. Мисли за заблудилата се, която е оставила. Кошавата тук е забегнала на някъде. Бог може да остави и да отиде да потиде. И каже, пейте хваление, докато той да отиде да потиде. Да отиде да потиде. Виждаме ли? Малко по друг начин така Господ ни говори. Тези, които страдат, са толкова наранени, толкова уязвими. И милостта от страна на Христос и от наша страна е толкова необходима за тяхното духовно превдигане и изцеляване. Така че аз се предизвикам към мъдрост и състрадание, към нежност и доброта, особено към уния от нас, които минават през долината на мрачната сянка на Сатана. Не са много добър вид за гледане, цялото са мръсни, с кал, с клечки, с тъни, отраскани от живота, ожулени, прибити, наранени. Но да им покажем съчувствие, не им лесно. Когато си подариш ръката, веднага ще те захапе. От радост го правят, от мъка и болка в себе си. Казах тази история, баща я повторим. Моето любимо кученце мина една кола и да чупи гърнака му. И баща ми вика, не го пипай. Как няма да го пипам? Ще те охапи. Как ще ме охапи? Това е нашето кученце, това е нашата овчица. Как ще ме охапи? Не пипай, ще охапи. Изпитвам мъка. Тя не го прави от злоба. Просто изпитвам мъка от това, което става в сърцето душата. Има нужда от деликатност, от нежност, от изцеление. И нека внимаваме с нашите метафори и изказвания, за да не би да се развидим с намеренията на Святия Дух, но да служим като Христос, престилката и да им послужим. Ние сме слугите. Трябва да легнем, където не могат и тези куците да ранените да минат по нас, по тесния път напред. И когато Исаия говори за моя избранник, има предвид, че докато той минава край блатата, дори причупената тръстика няма да прекърши и нито една клонка няма да се причупи, нито мощта му ще е толкова силна, да тлеещия фитил да угаси. Защото крутостта, скъпи брати и сестри, не е слабост. Крутостта не е слабост, а по-скоро сила и характер. И когато човек влиза в някакво служение, Бог търси не толкова даровите таланти, колкото характера. Има ли характер? Никъде казва, когато има даровете да проповядва, служението го за проповедник. Няма такова нещо. Характера се гледа. Самообладан, така, вие ги знаете. И само Исус демонстрираше превъзходна сила, но и превъзходна нежност. И същия този Исус, който събори масите в двора на храма, сега някой каже, Исус събори масите в двора на храма, сега и аз ще последвам неговия пример. Ама Исус даде живот за цялото човечество. Ти даваш ли го? Ми не го давам. Ами като не го даваш, какви маси ще събараш? Какво ще имитираш Исус в тая аспект, нали? Когато събори маси да бъдем готови да умрем за тях. Не е готови да ги хвърлим в ада, готови да умрем за тях. Като Петър, анатема да стане от Христос, отделен от Христос, да погина в ада, но моите събрати да се спасят. И когато Исус изгонваше, събори маси, когато Исус изгонваше демони от обладание и извикваше мъртвите към живот, и който нито веднъж не се поколеба да изкаже истината срещу тълпата, или да му костваше това, той не беше слаб човек и въпреки това беше твърде чувствителен към падналите. Не беше слаб и въпреки това твърде чувствителен към падналите. Ма Господи, хванахме на самото дело на преуглейство. Ами, законът. Сега, щом се убил човек от затвора. Щом се откраднал от затвора. И така ще кажем.
Престъпници в затвора. Будници с камъни да се убие. Да се изчисти това общество. Готови да чистим. Готови да станем законници. Да осъдим. Готови да се разминем. С рая. Защото знаете, Бирника и другия, като влезе, ни каза, добре, че не съм като този прелюбодеец. Тъй, давам не сядах всичко точно при мен и Исус каза, неоправдан. Ами ако не е оправдан, как ще ги горе на проблема? Това казвам друго място, будниците и прелюбодейците да изпреварват. Виждам малко по-дълго, като че Христос иска да ни въвлече. Нали, Той за тях дойде. Исус дойде за тях. За падналите, за болните, за грешните, за прелюбодейците, за проститутките, за наркоманите, за алкохолиците, за всички, които се оприличават на пречупената стика и замъртял фитил. Той дойде за човеците, от които нищо не става. Той точно за тях дойде. Но огромната сила на Исус не го водеше към безчувствие, но Той изпълняваше Словото и плачеше с тези, които плачат. Изпълняваме Словото и ние. Страдаме ли заедно с наранените? Съчувстваме ли ги? Разбираме ли ги? Или те се остават сами? Паднали в греха на кълта, в попката на Сатана, сами, неразбрани от цялата църква, неразбрани от обществото, неразбрани дори от самите себе си. Сами стоят там, без надежда. Без някой да ги потупа по рамото, така няма страшно. Вярвай в Бога. Той е силен. Той ще ти изведе. Вярвай в Бога. Той ще ти прости. Бог ще направи ново начало. Нямаше предвид Бог да дойде мисията от прелюбодейство, което Давид извърши. Нямаше предвид това. Но станалото е факт. Но Бог го използва за негова слава. Какво направи? Мисията точно там. От самия дойде. Аз не би го направил такова нещо. Как може? А не може да го... Бог го използва. Разбира се, сърцето на човека да се покае. Вярно ще го правим, когато правим такива неща. Той не потъпка хората, той не се превъзнесе над тях, той не ги посочи с пръст. Той не се подигра с тяхната слабост. Как може бе ти толкова години ходиш? Как може бе ти си пастор или служител? А спомните ли си какво казва Исаия за Бога? Ето Господ Йова ще дойде със сила, Той ще пасе стадото си като овчар, ще събере агънцата с мишницата си, ще ги носи в пазухата си, ще ги покаже любов и ще ги води по лега до ещите си. Според Исаия 40:10-11. Ръката, с която Бог управлява цялото творение, скъпи брати и сестри, е същата ръка, с която Той събира агънцата си. Бог, който може да израви планинските вериги, само в миг на око, е същия Бог, който носи най-слабите и най-тежко болните измежду нас до себе си, до собственото си тухтящо сърце и е готов да даде и е дал живота си за тях. Защото смазаната стика няма да пречупи и замъртял фитил няма да угаси. Това не е защото Бог е слаб, скъпи приятели, защото Бог е любов. Бог иска да прощава. Казва, отидете да научете. Милост иска, а не жертви. Казва го на вярващи хора, които търсят лицето на Бога, казва, отидете да научете. Милост иска. Помислете за тлеещия фитил, за тлеещия човек. Той не е много приятна картина за гледане. Но понякога и ние изпадаме до там, че в нас остава едва забележим проблясък, само петънце оранжева светлинка, която при най-малкото смущение е готова да угасне. И понякога и ние сме така. И ако изпълняваме Божие Слово да правим да ближни това, което искаме да правят на нас, тогава какво искаме, когато сме в такова състояние, тлеещи, пушещи? Не може да се справим на работното място, не може да се справиш в семейството, не може да се справиш с греховете си, които са около тебе, не можеш да се справиш. В църквата между брати и сестри не можеш да се справиш. Кой искам? Казвам такова, да ни помогна, да ни усъдят. По същия начин, нека и ние да помагаме, нека и ние не съдим. Но Исус се е намесвал в такива ситуации и то с такава точна хирургическа прецизност, че и най-деликатните и крехки кръчета на нашето сърце са били обгрижвани с чувствителност, разбиране и Божия любов.
А Исус е само Той в състояние да комбинира сила, нежност, любов и строгост. Защото често пъти тези, които са съчувствителни между нас, им липсва сила, когато това се наложи. Докато тези, които са най-силни измежду нас, са склонни да не проявяват нежност и издържаност, но с един замах да убият вече полумъртвия наш събрат. А Исус е нежност и сила и въпреки това никой не е смазан по погрешка. Както понякога се случва с човеците. Но Той те обича, братко и сестро. Той те обича, който и да си ти, където и да се намираш. Когато Исус умря за нас, когато бяхме в греховете си, когато го обиждахме, вулгарно да ми говори, когато не искаме да имам нищо с него, умря за нас грешните човеци. Когато вършим прелюбодейство, крави вършим карто, всичките от ние грехове на света, Той тогава умря. Той тогава даде живота си за нас. Той е добрия, Той е нежният, Той е съчувствителният Твой Спасител. И Той може да се справи с най-силният ти враг. И Той ще наделее над него. И ти, скъпа душа, няма да бъдеш сама, защото Бог ще бъде до тебе. И Той е с тебе, до тебе и в тебе. Щом ти се каеш и покаяваш за своите грехове и беззакония. И как да му простим? Колко пъти, Господи? 7 пъти. Да я прощавам на тая сестра и да прощавам този брат. Не 7 пъти. Моето дете. 7 пъти по 70. Т.е. безкрайно прощава. Защото той се кае и покаява за греховете си. Той е толкова внимателен Господ. И няма рана или уязвимост, с която той да не може да се справи. Той е онзи, на когото можеш напълно да му се довериш. В най-голямата си мъка, в най-интимните си мечти. И той няма да бъде непохватен и груб с тебе. И той няма да те угаси. И той няма да те дочупи. В един паднал свят всички ние сме хора, които заедно сме съгрешили срещу святи. И всичко това е оставило върху нас дълбоки рани. И ние понякога се питаме как се случи, как бе възможно това да се случи с моя живот. Как се случи това в моя живот? Но знай, приятелю, Исус те обича повече, отколкото ти обича самия себе си. И Той е загрижен за твоята небесна радост, по-загрижен, отколкото ти си загрижен. Той е загрижен за твоята болка, Той е загрижен за твоето объркване, за твоята слабост и въркотия. Отиди при Него, защото Той единствено е достоен за доверие. И Той има силата и капацитета да ти помогне своевременно. Довери Му интимните си болки, синини, недъзи и грехове. Защото Той Христос, смазаната стика няма да пречупи и замъжнял фитил няма да угаси. Не си безполезен за Исус. Исус все още те желае. Той все още купнее да има близка среща с теб. Вижте, сцената, която се разигра на друго място в Божие Слово е много удивителна. Исус току-що беше дал номер 1 проповедта на планината и хората са изумени от Неговото учение и Той започва да слиза надолу по склона и големите тълпи го са да заобиколили, следват го по стъпките. Проповедническото му служение, съчетано с служението му на изцеление, изглежда кара мнозинството да се чудят дали наистина Той не е Месията. И тогава се случва онова удивително събитие. Докато Исус върви надолу с тълпите около себе си, внезапно тълпите се разделят и се понася възгледите на ужас. И тогава, може би, най-смелите започват да изразяват това, което мнозина имаха смелостта само да мислят. Да не би Той да е Месията. Но точно в този момент някой изкрещава: какво прави този човек там? Какво прави? Махай се от учителя, какво правиш до него? Закрещава тълпата. Върни се там, където ти е мястото, при прокажените, извън нашия град, извън нашата църква. Но беше твърде късно.
човекът, който не трябваше да бъде близо до другите човеци, човекът, който никой не трябваше да докосва, беше коленичил ниско, долу при нозете на Христос. И беше под огнената артилерия на обвинителите си, но той нямаше какво да губи. Той знаеше, че всичко беше вече загубил. Репутация, живот и какво ли не. И сега Исус бе единствената му надежда. И този човек продума: Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. И тогава се случва немислимото, скъпи брати и сестри. Христос го докосва, Христос го проговаря и Христос го изцелява. Тогава Исус простя ръка и се допря до него и рече: бъди очистен. Според Матей 8:3. Исус никога не отхвърля никой човек, който идва при него с съкрушено сърце, човек, който е наранен и смята за безполезен от всички, от обществото, дори и от религиозните хора. Всъщност изгледа, че Бог Исус Христос винаги е събирал такива човеци около себе си. Но помислете колко потресаващо е всичко това. Прокажени, проститутки, слепи, физическо недъгави човеци, демонично обладани хора. Исус не ги смаза. Той прекарваше време с тях в общение. Той ги изцеляваше и Той им прощаваше. Затова, скъпа душа, предай днес в Неговите ръце. Предай се. Исус обича пречупените тръстики. Исус обича тлеещите фитили. Да, наистина, не можем да спорим, спор няма. Смазаната тръстика изглежда безполезна. И тлеещите фитили образуват много дим и не дават никаква светлина. Но от кога Бог ни обича, въз основа на това, което можем да му предложим. Бог показва любов поради незаслужена милост към нас. Не че заслужаваме. Бог желая и излива своята любов. Затова и апостол Павел полага толкова много усилия и към коринтяните, респективно и към нас, да разберем, че ние сме в Христос въз основа само на Божията благодат, а не заради собствени заслуги, собствен статус или велики неща, които с вас сме извършили. Понеже, братя, вижте какви сте вие призваните. Че между вас няма мнозина мъдри според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. Също избра Бог немощните неща на света, за да посрами силните, още и долните, и презрените неща на света избра Бог, да, и уния, които ги няма, колкото силна дума, за да унищожи тия, които ги има, за да не се похвали нито една твар пред Бога. Не можем да се похвалим. Аз съм повече от блудника, от блудницата, от крадеца, от убиеца, от наркомана. Не можем да се похвалим. Стоим тук, защото Бог е издал милостта си. Божия милост все още сме живи. Да, пречупените тръстики са безполезни, но когато става въпрос за човешки души, Исус не ги третира като второ качество. Не може той да се пречупи, че той е второ качество човек. Второ качество християнин, второ качество някакъв човек. Не, няма второ качество Исус. Казва, всичко стана ново. Щом се подава човек, всичко стана ново. Бог не си спомня греховете. Няма второ качество при Бога. Тлеещите фитили са безполезни човеци. И те не могат да правят нищо, освен да създават дим. Но когато става дума за хора, за човешки души, създадени по Божии образ и подобие, трябва много да бъдем внимателни относно нашите думи. Исус не ги презира, Исус не ги изхвърля и отхвърля. Той няма да ги доугаси, Той няма да ги дочупи. Той ще ги приеме, ще им помогне, ще ги изцели. Ще ги приближи и прости. Веднага, щом те дойдат при Него с покаяние. И това е сърцето на Исус към съкрушените и наранени човеци. И това би трябвало да ни говори много. И когато видим такива съкрушени, наранени човеци, да разбираме, че те се нуждаят от Исус, както
нуждаем от Исус. Църква, нали, трябва да придобие тази християнска култура, защото е лесно да обичаш другите, когато и те обичат тебе. Но имаме нужда от Исус, за да ни помогне да обичаме онези, които може би не могат да ни предложат и на себе си, и на църквата, и на нас самите нищо, освен съкрушеността на смазаната стига и димът на замъргалия фитил. За разлика от земните човеци, нашия небесен татко Исус не би им навредил. Тогава нека като Исус да подкрепим нашите братя, да подкрепим нашите сестри, които са оприличени на днешната история, които са в крайната точка на провала или вече са напълно провалени. Нека им помогнем отново да заблестят, отново да загорят с Христовата светлина. А истината е, че не сме постигнали всичко това, което се надяваме да постигнем през нашия живот. Преминахме през непредвидени загуби през тази година. Загуби на работното място, загуби спрямо приятели или смърт дори на близки роднини, дори и болезнен развод. И резултатът бе, че се щупи нещо вътре в душата ни, духа ни, и огъня вътре в нас замъжля дори на моменти и угасна. Затова е една от причините Месията да дойде на тая земя, за да поправи точно това щупеното, замъжлялото сърце вътре в твоята душа. И той казва: аз съм обещания Месия. Аз ще направя всичко това, което пророчество казва, че ще направя. Включително и да излекувам разбитите, натъкани от грехове, покаяващи се сърца. Защото аз става за Бог, смазана тръстика няма да пречупя. Аз става за Бог, замъжлял фитил няма да угася. Това е лекарство, скъпи брати и сестри, от което ние с вас се нуждаем, което ни напомня колко нежен и състрадателен е Господ Исус Христос към всички нас. Смазана тръстика той няма да струши, макар тя за нищо да не става. Но Исус няма да те смачка като другите човеци, но Той ще те изцели и ще те възстанови. Да, вярно е, че все още не можем да пренасяме ярка светлина, защото все още живота ни има проблемни неща, които не сме се преборили. Но Исус няма да те изхвърли. И Той ще възвърне в тебе чистата и ярка, огнена, красива, божествена светлина. Господ, защото Господ разбира нараняванията ти. И Той е готов да ти помогне. Затова днес ти му кажи: Господи, признавам, че в много аспекти от моя живот, Господи, съм като примазана тръстика, съм като замъжлял фитил. Затова, Господи, имам нужда от Твоята помощ, от Твоето лечебно докосване днес, тук и сега. Моля Те, Господи, поправи ме, моля Те, прости ми, моля Те, помогни ми. Господи, Татко, Ти дойде като Месия, за да превържеш съкрушените. И това е нещо, от което днес аз се нуждая. И да нуждая се да поставиш ръката си върху сините на душата ми и да възвърнеш отново огъня на първата ми любов. За да мога да Ти послужа пламенно до сетните си дни, по век веков, и докато живея на тази земя, да хваля, да прославям Твоето име и един ден да дойда в рая, в Твоето присъствие. Амин. И да се помолим. Господи, благодарим Ти, Отче. Благодарим Ти, Отче. Помогни ни, Татко. Ето Ти казваш, Боже, че наистина причупената стика няма да смажеш, Господи Исусе. Замъртял Ти няма да угасиш, Господи, това е Твоето сърце, Боже. Ти не искаш жертви, Ти искаш милост, Ти искаш да се научим на милост, Господи Исусе. Ти искаш да се научим да не съдим, защото ние не сме съдиите, Боже. Помогни ни, Боже, да превдигаме тези, които са паднали, тези, които са опадени, тези, които нямат желание да идват, Господи Исусе. Да правим всичко възможно, Господи, отново да ги завърнем в кошарата, Боже. Както Ти направи всичко възможно, остави, Боже, 99 незаблудници, отиди, Боже, за онази виноглавата овца, Боже. Как можеш да подиви, Господи, тая виноглава овца, която толкова е непослушна, Боже? Всеки път
че накрая се забуди и излезе, Боже, и с месеца я няма в църквата, Боже. Как може за нея да отидеш, Господи? Как може за нея да роди сълзи, Татко Небесен? Как може като да намериш, Господи Исусе, не само да ни го да кажеш, Господи, но на раменете си да я дигнеш, Господи, и да я завърнеш отново в кошарата, Боже? Как да може Твой буден син, който изяде, Господи, имота на баща си с будницата и там в чужбина, Господи Исусе, разгля всичко и като се върна, Боже, Ти не му се скара, Господи. Ти заклал боеното теле, Господи, сложи пръстен на метал хвърли върху него, Господи. Каква е тая любов, Боже? Искаме да я имаме, Боже. Искаме да бъдем различни човеци, Боже, това, което става в света, Боже. Искаме да имаме Твоите стандарти, не човешки стандарти, не нашето мислене, не нашите чувства, Боже. Искаме живота ни се ръководи от Твоите стандарти, Боже, от Твоята воля. Прости и помогни ни, Боже. Помогни ни на всички нас. В името на Господ Исус Христос помолихме и попросим всичко това. Амин. Амин. Да, заповядай се стави. Амин. Слава Господа. Остави царството си в небеса, дойде да спаси този свят. Но народа не го разбра. Дойде да спаси този свят. Adoro Deus,